Добър ден! Гледате новините на канал 3. Аз съм Аника Димитрова. Арестуваните за търговия с органи са задържани за 72 часа. Трима мъже и една жена са зад решетките по обвинение, че са подготвяли продажба на бъбрек за донорство в Турция. Ето подробностите. Схемата, по която действала групата, е била следната. Имало е двама души, които, така може да се каже, че са организирали дейността на групата, като са свързвали донори с реципиенти, т.е. болни лица, т.е. за лица, които искат да дарят свой орган, с лица, които имат нужда от трансплантация. Останалата част от групата се занимава с директното набиране на тези хора, като организаторите са изготвили необходимите документи пред медицинските институции, така да ги наречем, на територията на Република Турция, където основното изискване за трансплантация е било лицата да са роднини. Тоест, изготвят се документи, че две лица имат роднинска връзка, която да позволи трансплантацията в Турция. Такава връзка не е имало. Това се е случило срещу заплащане между 50 и 100 хиляди евро. Сумите са били предавани на части, много рядко на куп. Окончателно, собственикът на ТАТ Груп, Иван Тодоров, остава за постоянно в ареста. Според магистратите от апелативния специализиран наказателен съд има достатъчно доказателства и опасност обвиняемият да извърши ново престъпление или да попречи на разследването. Преди дни Тодоров се здоби и с второ обвинение за ръководене на организирана престъпна група. Нито държавното обвинение, нито защитниците на Иван Тодоров бяха изненадани от решението на спецсъда. Прокуратурата очакваше такова развитие на нещата, тъй като ние сме събрали абсолютно много и категорични доказателства. За съжаление го очаквахме, независимо че сме убедени, че е незаконосъобразно. Съдът потвърди на базата на събраните доказателства, че Тодоров е карал подчинените си да търсят уязвимост в редица сайтове, за да принуди различни търговски дружества да сключат договори с неговата фирма. Но адвокатите му отхвърлиха и това обвинение. Защитата оспори и второто обвинение към Иван Тодоров, като според адвокат Лучева, организирана престъпна група под ръководството на шефа на ТАТ Груп няма. Няма обяснение извършителят да е с подписка, единият подбудител с 20 000 лева гаранция, за другия да се настоява непрекъснато задържане. На него да му се повдигат обвинения за група, на другите да няма. Този нееднакъв подход издава някаква друга цел. Добре, задържане, какво става със сигурността на НАП след това? Прокуратурата обаче държи на обвинението си, но повече данни за целите и датата, от която функционира подобна престъпна група, не бяха изнесени. Вече конкретни данни по делото, които съответно не можем да предоставим, тъй като делото се намира в съответно висящо производство в начален етап на развитието. По обвинението, че е склонил умишлено своя служител Кристиян Бойков да извърши киберпрестъпление, Иван Тодоров може да получи от 5 до 15 години затвор. Държавата е готова да придобие оръжения завод Дунарит, ако се стигне до продажбата му на търг. Това заяви днес в Русе премиерът Бойко Борисов. Той инспектира училища и инфраструктурни проекти, като пое отново ангажимент да се изгради магистралата Русе-Велико Търново. Премиерът припомни, че правителството заделя постоянно пари за строеж на нови пътища, нужни за развитието на икономиката. Държавата е готова да участва в търг за оръжейния завод Дунарит, ако предприятието стигне до продажба от частен съдебен изпълнител. Според Борисов, това е начин заводът да се запази. Вече толкова ми омръзна за афери около този завод. Важен, стратегически. Работеш. Моля? Работеш. Работеш, че и отгоре ще дадем на търга, но ще си го купим и ще бъде 100% само държавен. Така че това мога да гарантирам, докато съм някакъв и имам някаква власт, че това ще стане. Премиерът коментира и болния въпрос с изграждането на магистрала Русе-Велико Търново, която да сложи край на многобройните произшествия. Борисов припомни, че в момента се строи усилено по Хемус, след което идва редът и на Русе-Велико Търново. И вижте, ако всяко правителство беше правило по една магистрала, защото Хемус е най-важната за мен. Ако имахме Тракия, ако имахме Струма, ако имахме Марица, ако имахме Люлин, отдавна да сме направили пътя
Русе Търново. Ние правиме 7 наведнъж. И в същото време всеки ден ни приказват и искаме дайте повече за това, за това, за това, за това. Борисов заяви още, че регионалното министерство работи по подготовката на 2 лота от новата магистрала. Зелен ринг от велоалея ще бъде изграден в София в следващите 2 години. Кметът Йорданка Фандъкова и министърът на транспорта Росен Желязков представиха проекта за адаптиране на неизползваемите стари железопътни линии в нова концепция за съживяване и свързване на градската среда. Целта на изграждането на линейен парк в столицата е за развитието на веломрежата в София. Трасето ще бъде с дължина малко над 3 км и ще се изгражда последите на демонтираните железопътни линии. Много знаков обект. Това е първият участък от зеления ринг, който искаме да изградим и целта на който е да могат всички квартали, през които минава зеления ринг, да имат връзка с парковете на града. Изключително интересен, много важен проект за развитието на София като зелен град. Този участък от 3 км и 150 метра е всъщност един фрагмент от една цялостна концепция за развитие на контактите с парковете. И крайната цел ще бъде създаването на зеления ринг, който ще използва част от трасетата на бившите ЖП линии, както и част от новопроектираните булеварди. Предвидили сме изграждане на спортни съоръжения и детски площадки. В момента се изготви плана, който ще бъде представен за обществено обсъждане, след което, разбира се, предстои процедурата по неговото приемане и влизане в сила. Въпрос за повече от 60 декара територия, в рамките на която велоалеите, разбира се, ще бъдат основната функционалност на градската мобилност, но 60% от тази територия ще бъде за озеленяване. Изграждането на зеления ринг ще се финансира и ще се извършва поетапно. Каква ще бъде стойността на целия проект, все още не е ясно, а очакванията са да бъде завършен до 2 години. За последните 10 години българите са спестили над 30 милиарда лева и са изтеглили кредити за 4 милиарда. Статистиката на Българската народна банка показва, че разликата между парите на влог и взети на заем към юли тази година е над 30 милиарда лева. Повече влогове или заеми имат днес хората, провери Никол Кичукова. Данни на БНБ сочат, че за последните 10 години има по-голям ръст в спестяванията, отколкото в тегленето на кредити. С увеличаването на депозитите в банките, лихвите по влоговете падат драстично. В края на 2008 година средният доход от влог е бил малко над 8%, през 2015 година 1,5%, а през 2018 0,3%. В период на криза хората се настройват спестовно и почват да трупат депозити. Затова видяхме това голямо нарастване на депозити в периода 2009 до момента. В последната година потребителското кредитиране изпревари ипотечното. От началото на годината има 18% ръст при потребителските кредити. Над 11,2 милиарда лева общо са изтеглени, за да се финансира покупка на имот. За българина покупката на дом продължава да е приоритет. Всеки втори българин е задлъжнял към банки, фирми за бързи кредити или лизингови дружества. В момента средностатистическият длъжник има да връща 1161 лева, а през миналата година са били 775 лева. Не бих изтеглил, против кредитите съм. Обичам да взимам, а не да давам. За дълбоки старини. Искам да си купа апартамент на Слънчев бряг. Потребителски. Потечен кредит. Аз съм теглил. За него, за образованието му. За кола. Черни дни. Даните на Централната банка показват, че от 2008 година до сега спестяванията в банките растат с почти еднакво темпо, средно с около 3 милиарда лева на година. В края на 2008 година в банките на влог е имало 21,8 милиарда лева, а към юли тази година 53 милиарда. През последните години се увеличи и бройката на милионерите в България. Това са хората, които имат спестявания в банките над 1 милион лева. През 2008 година те са били само 98, а днес надвишават 900.
Оставка и протест пред Българското национално радио заради кадрови промени в медията. Изпълняващия длъжността директор на Хоризонт Николай Кръстев подаде оставка, след като за часове журналистката Силвия Великова беше преназначена. Той отчете като грешка решението си да понижи водещата на предаването преди всички. Към момента не е ясно дали оставката е била приета. Междувременно журналисти излязоха на протест пред сградата на Българското национално радио, за да я подкрепят. Сутринта предавателите на програма Хоризонт бяха изключени за 5 часа заради планирана профилактика. Премиерът Бойко Борисов също коментира казуса. Когато научих вчера за свалянето на Силва Великова, аз се обадих лично. Може би от 20 години, като главен секретар, тя беше криминална журналистка, отговаряше, нали, смисъл за МВР. После и като кмет, и като премиер, даже и на празници винаги сме се поздравявали. Вярвам, че тя ще го каже. Като чух за тази глупост, която се творила, обадих се все пак тя да ми потвърди. Тя ми каза, разпоредих, защото аз не го познавам директора на БНР. Не го познавам и никога не съм го и виждал. Освен на което така някакъв случайно не е застанал до мене. Но нито съм участвал или съм казвал нещо за избора. Но помолих да му предадат, защото изпълнителната власт само дава парите, а не се меси. И му казах, че все пак обаче съм и председател на партия, което ме прави и шеф на най-голямата парламентарна група в парламента, която е гласувала за неговия избор. И ако не оправи това безобразие, днес сутринта няма да дойда в Русия, ще отида в парламента и ще поискам парламентарната група му взема оставката или да му поиска оставка. Поглед и към темите от света. Неуспешен опит на екоактивисти да блокират с дронове работата на британското летище Хитроу. Целта им беше да привлекат вниманието на правителството, за да предприеме по-строги мерки срещу вредните въглеродни емисии. Членовете на пауза Хитроу са и против плановете за изграждане на трета писта на летището. Акцията им днес обаче не успя при първия си опит. Специални системи на летището попречиха на дроновете да се издигнат. При вчерашната генерална репетиция демонстрантите обещаха да не пускат устройствата да летят, когато във въздуха има самолети, както и че няма да се съпротивляват при евентуален арест. Петима пък вече бяха предварително задържани. 10 от всички 16 линии на парижското метро са затворени днес. Причината – протест на работниците в транспортната система на града. Недоволството е срещу правителствените пенсионни реформи. Протестиращите наричат марша си «Черен петък». Правителството планира да опрости публичната пенсионна система на страната, като сега включва 42 различни схеми за формиране на обезщетенията. Според плана на управляващите, те трябва да се обединят в една пенсия, базирана на точки. Мнозина, включително синдиката на работещите в железопътния транспорт, обаче се опасяват, че ще загубят от тази промяна. Така се разделяме новините в развитие. Следете и на сайта ни, канал 3.bg. Хубав ден!